Искате здрава коса с много блясък. Полагате усилия. Купувате продукти на известни брандове. И все пак косата и скалпа ви не растат по начина, по който очаквате. Това е така, защото всеки един от нас е различен, както и нуждите на косата и скалпа ни са различни. Това, което работи за един, не работи за друг. Най-вероятно не успявате правилно да разчетете сигналите, които ви дават косата и скалпа, и за това не успявате да изградите рутина, която ще бъде подходяща за вас. Ние от Калиначи не искаме да ви продадем поредния продукт, който няма да работи за вас. Затова създадохме този персонализиран тест и на базата на отговорите на въпросите ще разберете какво обуславя състоянието на вашата коса и на вашия скалп. Как да се грижите правилно за вашата коса и за вашия скалп. Ще ви помогнем да изградите една здравословна рутина спрямо целите, които вие си поставяте. Тестът отнема около 2 минути и е безплатен. Повярвайте ми, косата и скалпа ви, както и самочувствието ви, заслужават тези 2 минути. Благодаря.